Pop, pop, bang. Здравейте! Днес ще направим един giveaway на интро плюс един банер, направен от мен. Значи интрото ще е подобно на примерно подобно това. Текста ще го направя с Cinema 4D. Или пък на това. И така това може да разгледате интротата в моя канал и да видите на какво съм способен. Значи банера ще е, на кой бях правил банер, ето на VoxBG му направих банер. Това банер аз съм го правил. Мисля, че добре изглежда. На Ванкове аз съм го правил. Моя и още някакви правих, обаче не знам на кои. И така може да се запишете, като пишете под клипа запис, тире, името на канала си. И така ще изтегля giveaway на 180 абоната. И така това от мен.